Само не стъпай на това, на черджете. Ето го. Дръж здраво. Дръж здраво. Държа. Ето кава насам. Големите рибари търпат всичко. Дръж здраво, тата пръчката само. Че е голям то. Леко навива. Чакай, той ще се измори лекичко. Не бързай. Дръж здраво пръчката. Леко. Няма да бързаш, тата. Дръж здраво съм. Браво, тигре. Лекичко. Не, бе. Дръж сега, че той ще напъни. Като напъни ще пребри фотката често. Ко стана, бе, бабаце? Нищо. Дръж здраво. Дръж здраво. Не мога да навивам. Какво вадиш, бе? Сом. Дали? Не шарам. Не шарам. Шарам му да, нали? Ела насам се. Ма не стъпай на това, че те дръпне. Дай на тати да го извади. Дай. Дай на мен. Снимай ти отстрани. Така на една страна, така. Да те дърпа ли много? Не, уж. Да влезе в фотката да го извадя. Не бе, снимай. То сега мога година, какво да го вада. Таде глътите не се виждат, нищо не се вижда, там войцата. Войцата е важно. Чакай, спри, бе, майка. Таде как ще го вадим? Не знам. Трябва да се мъчим, като на моя видео, дет ми показа. Още 3 места има за... Гледай пръчката, просто ще щупи. Светни на пръчката, че тя не се вижда почти. Таде тета дърпа. Много голям. Сигурно 80-50. Какъв 50? 100 кила сигурно. Да не се откачи. Ти рибата. Голям? Няма вадане така. Че не се вижда и тапата да гледат какво прави. Те виж то... Ще отиди към дървета, майка му. Те виж то път па на синята, а па преди се на жълтата. Още малко ще щупи лъйцата точно. Той се документира като се вадат рибите, нали? Да. Да мога да показваме на колегите какво вадим с моето момче. А? Сега трябва да излезем сома да го видят. Той че се не показва да вземе и въздух да е. Гледай. Ами той знае само да дърпа. Не му се излиза още. Той сигурно 100 кила, той е това дядо. Нали помниш, да познахме ония 200, къде го бехме го фанали, не казахме по дядо и по баба. Да. За другия път. Фанахме дедото. Я легай до него, тате. Въйцата? Така остави въйцата до него. На така. Няма да гледам, че той е мръсно. Не можеш. Я гледай тук какво става. Ето го детето. Мяу, бао.
А? И аз си уви така ръчичката пред устата му, тате. А? Ле. Браво на моето момче. А? Дърпа ли? Ми дърпам. Но поне не